Здравейте всички, аз съм Боби и това е клип, който ще обявя кой е спечелил Гарис Мод, кой печели конкурса за най-готин фен-арт. И да започнем с първият арт, който в момента виждате, и той е направен от Венцислав Шумейков, Шумката, Барака Гейминг, нещо си, HD или BG, както беше там. Наистина доста готин арт, който е направил. Това отляво е Влади, скина му е усмихнат се в те. Мен главата ми наистина изглежда доста готина. Ще покажа всички скинове, всички произведения, които сте ми пратили, и най-накрая ще покажа и победителя. Да, има детайли. Не мога да кажа, че да виждате, че е доста готино. Папионката ми е готина, за скина му е 3D, в смисъл самата му каска и така нататък. Наистина се е постарал доста Барака Гейминг. Сега да продължим към следващото нещо, което изпратено от Александър Стоименов, който е направил мен с Creeper, Slime и нещо такова. Не кой знае колко детайлно, но все пак благодаря за отделеното време, за труда и така нататък. Наистина, герой ми изглежда доста такъв... Не знам, все едно съм напушил, което доста ме кефи. Продължим към следващото, което е не точно арт, в смисъл... Не знам как го обясна. Просто рендери сложени върху върху някаква снимка, направено от ButterKingBG. Не знам какво има да коментирам тук. Има Стив, Вилиджер, аз, Влади, който лети във въздуха. И да, да продължим към следващото нещо, което е изпратено от DJ Crusher, който е нарисувал мен, Влади и Stone Golem, или колкото виждам Вилиджер. Има лодки долу, ако не се лъжа. Да, това е нарисувано на лище. Ние с Влади нещо държим в ръката, но нямам никаква идея какво е. Предполагам Emerald или нещо такова. Има някакъв кладенец. Лъкбенч ли е това долу до Вилиджера, нямам никаква идея. Слънце има, което е доста готино направено. И да, да продължим към следващото, което е направено от Dude Long. Да, наистина изглежда доста готино това, на мен доста ми хареса, честно казано. Да, някой пише във Facebook, в момент само... Ще благодаря много... Да, то. Да, на тази снимка сме Петър Бест, т.е. аз. В смисъл, Петър Бест отляво, аз съм до него и Наруто Хината отдясно, разбира се. И под краката ми предполагам, че трябва да има нещо, не знам какво е точно. Да. Аз държа меч, Хината е с лък. И Петър е с някаква брада или нещо подобно. Много ми интересно това нещо, което Петър го докосва. Изглежда ми... Не знам на вас на какво ви прилича това, което Петър докосва. Искам в коментарите да... мисля, че е левър, като се замисля, такова ръчка. Сега като се замисля, може би да. Герой ми е доста готин, направен с къси ръкави, някаква риска, някакъв много готин измислен. Благодаря много на Dude Long за... Не знам дали така се изговаря никнеймата и съжалявам. Но... Предполагам, че е така. Да, благодаря много за отделеното време, че се потрудила и така нататък. Да продължим към следващото, което е направено от Георги Кръстев, който е изпратил доста странен арт или рендър или нещо такова, което не знам как да го опиша. Аз съм долу, както виждате. Влади лети към мен или се катери нагоре или пада, или не знам, нямам никаква идея. Петър е на едното дърво и както виждате и Мортал седи горе и ни маха. Това сега е направено от HD Gamers BG. Както виждате, тази снимка наистина е доста добре направена, като си има преди... Този арт е доста добре направен, като си има преди, че е на лист и не е направен, как кажа, дигитално. Да, ето ме мен, наистина имам липса на няколко зъба. Но да, виждаме Влади отзаде, който се е ухилил брутално. И Петър отдясно, който се е надругирал. И това посредата е Herobrine, предполагам, щом долу пише Herobrine No Problem. Ние сме го заверижили или нещо такова, няма така дума, окей. Okay. И вероятно скоро ще го убием или някаква преста. Но все пак е доста готино, благодаря много на HG Gamers BG. Сега това наистина е доста яко направено. Не знам дали пича го е гледал от някъде или просто го е направено наистина... В смисъл, самия начин, по който нарисувано е много готино и е детайлно. Направено от Necroblakes,
или Nether Blakes, преди както се пише, доколкото си спомням. Има някакво зомби горе оплезено и тук сме аз и Влади, които нещо се караме или сме ретарднати. Но има злато зад Влади, разбира се, вероятно той е познал X-Ray-а. И да, къщичка от дясно и не мога да опиша какво става тази картинка, също нямам никаква идея, но е готин, особено тревата. Тревата, да. Окей. Okay. Тази снимка е направена от The Giram's Face или The Giram's Face, която е нещо като рендър с... т.е. колекция от рендъри на The Immortal, ZZ, аз, както виждате, Петър и Влади. Той пише Venom the Doctor. Не знам какво имам да коментирам по тази снимка, вижда доста готина, особено това дето ми е на ръката, каквото и да. Това благодаря много на The Giram или Giram's Face. Това е направено от Виктория Дончева. На тази снимка може да видите как аз казвам слак, може би. Съм готин, разбира се. Влади казва give me a hug. Да, вие можете да четете, предполагам, и Петър Бест от дясно, който е мега рандом да става там. My favorite gamers, of course. И да, благодаря много на Виктория Дончева за положения труд, особено това, че е направено на лист, наистина на лист изисква много труд и ако сгрешиш някъде трябва много да започваш. В Photoshop е по-различно. Да, това наистина ми е едно от любимите неща, които сте ми изпращали. Наистина е много готино и много детайлно. Даже помолих Пича да ми го изпрати с някаква по-голяма резолюция, за да си го сложа като банер или нещо подобно. Защото е наистина много яко. И дори мисля да му дам някаква утешителна награда за труда, защото наистина изглежда много готино. Направено от Vortex Gaming BG, нали господа. Предполагам, че това ще бъде на второ място. Vortex Gaming BG, наистина яко го е направил Пича. Виждате как се оплезвам, симбиота от главата ми леко се е разтекал, имам свръхзвукова отверка от зая лек Тардис, който е размазан. Vortex имаме, тук Venom the Doctor пише просто наистина много готино е направено и папионката ми, и копчетата по ризата и всичко е много готино изпипано. Благодаря много на Vortex Gaming BG за това, че се е потрудил. Аз се свържа с него и ще му дам някаква допълнителна награда, предполагам някоя игра в Steam, ще видим. Сега това тук... Нямам никаква идея кой ми го изпрати и защо. Но виждате, че имам много готен бицепс, това предполагам, че трябва да съм аз. Горе пише Venom 91, баща, трябва да пише. И fuck mum, нямам никаква идея какво пише. Пича наистина си е повярвал доста. Добре, и сега вече идва ред за първото място. Барабанчета. Таран! Направено от Spidey Venom. Доста готин никнейм, качага. Да, това е наистина най-доброто нещо, което някой е изпратил. Поне според мен. Наистина много ми хареса. И другите са много добре направени, много сте положили труд, нали? Това според мен е най-доброто и ще започна да тълкувам от всякъде. Значи отгоре пише ми BGC, Happy Birthday, долу си пише ми Spidey Venom, който го е направил. Просто вижте ме мене колко съм як. Вижте, държа лъки, имам стрели, да точно. Пича от цел от това, че аз съм нещо като човека с лъка и стрелите в отбора, може би го е забелязал. Аз винаги съм този, да стреля с лъки и стрели. Никога не е добър. Някакво хълмче. Тук Fire, това е Fire Sword, дами господа. Който много ме кефи как го е направил, пише, просто наистина много яко. Как е, нали, заврял си е меча в зомбито и другата страна, всъщност по меча на Fire има огън. Тоест Fire Sword, сега се не е якото измислено. Просто много яко. И вижте и детайлите по Fire, които са много яки, и шалчето му, което има там, бронята, просто много добро. И зомбито, което го е набучило, е много готино. Това до него е Хината, както предполагам, виждате. Той носи слушалки, вижте и връзките му на свичера, и двете буски, които са направени, са много добре изпипани, и краката обувките, които са, зомбито, което е размазано. Да, виждате, че тук има стрела в това зомби, която вероятно идва от мен, аз съм го уцелил това зомби. Доста яко, спасил съм Хината. И тук виждате и Immortal Knight от ляво, който е скинал наистина неговия много добре изпипан и рогата и лицето като цяло, има щит и меч просто. Просто наистина го е доловил Пича наистина. Много добре направено и облаците, и самите сенки, всичко просто много ми хареса наистина. И да, Spidey Venom ще ти пиша по имейла или там каквото си ми оставил, не съм си записал всъщност какво си оставил.
ти получаваш Гарис Мод печага. И вероятно ако играеш CSGO може да получи някой айтем, ако ти трябва да имам някакви картички, защото мога да ти дам. Но да, получаваш Гарис Мод. Ево, наистина го заслужаваш поне според мен. За другите, които сте участвали, вие получавате едно голямо сърчице от мен. Плюс това онзи другия пич, който го казах, забрах ми вече никнейм, той също ще получи нещо. Ми скефи неговия арт. И да, това е клипчето. 3 години BGC, снимка на тортата, сега ще оставя бам! Това е снимката от тортата, която ядахме днес, аз, Влади и Гоша, другите не видоха. Друго какво да кажа, просто някои други снимки може да оставя тук сега, аз не ги виждам снимките, които ще оставя, защото ще едитвам. Вероятно трябва да има снимка на Гоша и Влади как е тортата, предполагам, надявам се да оставя. И да, това предполагам, че ще бъде всичко. Благодаря много на всички за участието в клипа. Така да, в конкурса или каквото беше там. Ако ви хареса, може скоро да направя някакви подобни работи. Абе, скоро, знаете, след един месец-два сигурно. И това. Вие знаете, че ви лопкам, можете готини всичките. И да, това е всичко от мен. И ще се видим след много време, когато ми стане тъпо и реша да кача някой клип, е така колкото да бог да прости. Айде, лек ден! Приятно изкарване на всички, този 30 март или 1 април, ако го гледате, или 2 април, 3 април, 4, схванахте идеята. Това е всичко от мен, дано ви е харесало и не забравяйте. Научете се да свивате джойнта с кредитна карта. Аре, чао! Ха-ха!